to the riot. Здравейте отново! Продължаваме по темата с Дария и участието й в Евровизия. От сигурен топ 10 до борба за оцеляване в средата на таблицата. Какво се случва с Дария и България на Евровизия 2026? Докато само преди седмица всички говорихме за победа, днес букмейкърите ни поставят на 14-то място. В това видео ще анализираме защо скептицизмът расте и има ли още шанс за обрат. Анализаторите са скептични относно шансовете на Дара за първото място, въпреки че песента предизвика рекорден международен интерес в социалните мрежи. Това се базира на няколко ключови фактори, които обикновено натежават в този конкурс. Стилът на песента Бангаранга. Въпреки че Бангаранга е динамична и модерна, тя се определя като High Energy Performance Track. Исторически, журитата на Евровизия, които носят 50% от вота, често предпочитат по-сложни вокални балади или композиции с по-дълбоко музикално съдържание. Скептицизмът идва от опасението, че песента залага твърде много на ритъм и шоу, което може да бъде наказано от професионалното жури за сметка на вокалното майсторство. Силната конкуренция в топ 5. Към март 2026 година фаворитите на букмейкърите са държави с традиционно силно присъствие или изключителни балади. Италия и Швеция водят класациите с много по-равновесени композиции, които се харесват едновременно на публиката и на журито. Коефициентите за Дара паднаха, защото конкурентните държави представиха песни с по-голям емоционален заряд, докато нейната се възприема по-скоро като клубен хит. Липсата на съседски вод. България често страда от липса на стабилен блок от държави, които се разменят високи точки, както е при скандинавските или балтийските страни. Букмейкърите калкулират този риск, дори песента да е отлична, без подкрепата на сигурен регионален вод, достигането до първото място става математически трудно. Първоначалните планове за сценографията на Дара бяха описани като екстремно амбициозни. Има опасения, че прекалено сложната хореография може да попречи на стабилността на вокалите на живо. Букмейкърите често изчакват първите репетиции в залата, за да видят дали изпълнителят може да изпее песента безупречно, докато танцува активно. Историческата статистика. Статистиката показва, че рядко песен, която разчита основно на социалните мрежи, като TikTok популярността на Дара, успява да конвертира това в масов телевизионен вод от всички възрастови групи. Скептицизмът е продиктуван от това, че Дара има огромна подкрепа сред младите, но може да не достигне до по-възрастната аудитория на конкурса. Спадът на Дара в класациите на букмейкърските от престижното 7-мо място до 14-15 в рамките на няколко седмици не е случайен. Обикновено в този период на Евровизия, март месец, се случват ключови събития, които пренареждат пластовете. И ето някои от основните причини за този негативен тренд. Ефектът на силните седмици. В края на февруари и началото на март много държави, като Швеция, Италия и Норвегия, провеждат своите национални финали. Когато тези страни обявиха официално своите победители и песни, те се оказаха изключително силни конкуренти. Букмейкърите веднага пренасочиха залозите към тях, което автоматично избута Дара назад в общата класация, без тя реално да е направила нищо грешно. Липса на лайв доказателство. Докато конкурентите вече изпълниха песните си на живо по време на националните си селекции, Дара и нейният екип заложиха на студийна версия и силно обработено видео за Бангаранга. Букмейкърите стават скептични, когато не виждат стабилно вокално изпълнение на живо пред публиката. Това създава несигурност дали тя ще успее да изпее динамичната песен без грешка по време на танците. Прегряване на социалните мрежи. Първоначалният скок в топ 10 се дължеше на огромния интерес в TikTok и Instagram.
Когато обаче първата вълна на еуфория премина, се забеляза, че песента не успява да влезе в официалните чартове на големите пазари, като Германия или Великобритания. Букмейкърите разчитат това като знак, че интересът е по-скоро фенски, отколкото масов. Промяна в правилата на гласуване. През 2026 година има леки корекции в тежестта на вота на останалия свят. Първоначално се смяташе, че международната популярност на Дара ще й донесе много точки оттам, но анализите показват, че други изпълнители, например от Гърция и Испания, имат по-силна подкрепа в Латинска Америка и САЩ, което отнема от потенциалното предимство на България. И не на последно място поставят сценографските слухове. В средите на еврофеновете изтекоха слухове, че първоначалните идеи за експлозивна сценография са били орязани от организаторите поради технически ограничения на сцената за 2026 година. В заключение, Дара не пада, защото е слаба. Тя пада, защото конкуренцията изглежда по-силна и песента не е типичен победител. Но това не означава край. Евровизия се печели на сцена. И всичко може да се промени за 3 минути. Освен натиска отвън, Дара получава сериозни реакции в България. Социалните мрежи са разделени. Има подкрепа, но има и много критика. За съжаление, хейтът в България не секна, а най-вероятно няма и да секне и до самото събитие, а и след него. Публични мнения на известни имена като Тони Димитрова допълнително разпалиха дискусията за джиджи-биджито бангаранга на Дара, което се интерпретира от медиите като подигравка. Тя не се бори само с конкуренцията в Европа. Тя се бори с очакванията и критиките от дома. И точно за това този момент е толкова важен. Защото понякога най-силните изпълнения идват, когато никой вече не вярва в теб. Нека всички я подкрепим, независимо какъв ще бъде резултатът. Да, може да не харесваме песента, да не харесваме Дара, но на тази сцена не излиза просто Дара, а излиза България. А към тези, които не спряха да оплюват, че е срам и позор България да бъде представена с тази песен, ще се обърна със следните думи. Песента на Дара ни е най-малкият проблем. И нека първо политиците ни представят страната ни така, че да не ни е срам да кажем: аз съм българин, аз съм от България. Благодаря ви, ако сте изгледали това видео до края. Ако то ви е харесало, подкрепете ни, като се абонирате за канала. Welcome to the riot.